ЦСКА София запазва непоколебимото си доверие в младите си таланти – Илиян Антонов и Георги Чорбаджийски, както съобщават колегите от Топспорт. В следващия сезон те ще ръководят отбора под командването на Стамен Белчев, като не само ще конкурират за двойното победителство, но също така ще имат възможността да тренират с първия отбор и може би да играят. През зимната почивка ЦСКА е уредил 6 от своите възходящи таланти. Алекс Божев и десният бек Александър Бучков отидоха в Литекс, търсейки опит и развитие в различна обстановка. В същото време Асен Дончев избра да се присъедини към Пирин, надявайки се да покаже своя потенциал в нова среда. С други думи, Марк Емилио Папазов беше заеман на Хебер с цел да заздрави своите умения и да спечели минути в игра. При връщането си в родния си град, Симеон Александров се върна в септември от София, като търси да засили своята позиция и да допринесе за успеха на местния клуб. В същото време Бисмарк Чарлз се отправи на новопътуване, присъединявайки се към железничар от Босна, където се надява да остави своя отпечатък и да продължи своето развитие като футболист. Сега се абонирайте за канала за актуални новини от ЦСКА София